Здравейте хора! Днес ще отваряме Мега Пига. Преди видеото да започне, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Сега нека да го отворим. 53 блинк, 300 и нещо коинс. 10 стар дроп. Епик. Моля, айде да е легендари искам. Или митик. 2 стар дропа не останаха. Имаме бонуси. Още съвсем малко не останаха. Супер. Хора, като цяло почти нищо не си падна. Да видим какво... 600 коинс джакпот имаме. И тук някакви нови евенти. И като цяло това беше видеото, хора. Оставете по един лайк и се абонирайте за канала. А сега от мен, чао!